Джейкъб взима по $9 на час за обладисване. Графиката по-долу показва по колко часа е обладисвал различните стаи на една къща. Колко пари е поискал Джейкъб за обладисването на хола? Ето това е графиката, това е картинната графика или пиктограма и на нея е показано по колко време Джейкъб е обладисвал различните стаи на къщата. Едно изключително важно нещо е тази малка легенда точно тук, която показва, че всяка нарисувана кофа боя обозначава 3 часа време. Въпросът се отнася за хола. На графиката можем да намерим къде пише хол и да видим колко са кофите им. Запомни, всяка кофа се равнява на 3 часа време. Той е бладисвал 3 часа плюс още 3 часа, значи е бладисвал хола общо 6 часа. Но въпросът е колко пари е поискал Джейкъб. Джейкъб взима по $9 на всеки час и работи в продължение на 6 часа. Следователно е поискал по $9 6 пъти. По $9 за всеки от тези 6 часа, през които е работил. Това са общо $54. Джейкъб е поискал общо $54 за бладисването на хола.